Здравейте, приятели! Сега излизам от вкъщи. Рано е, да, просто не искам да има хора, за да може да ми снимат и да ме притесняват, докато го правя видеото. И да, и това някъде и тук мисля да го направя. Но да, ето тук ще го направя. Само да си изкарам чантичката. Фигурите ми. Ето така. Елена ще е като... Да, разбирате. Поднимавам такава плячка. Тук ще са гепардите. Гепарда. И малкото. И да започвам. О, Боже! Тук няма от километри плячки. О, мамо! Страхме! И този лед. Майко! Този лед е ужасен. Да. Ужасен е. Мамо! Да, мамичка. Намерих плячка да държи си мисълта. Не, хвани. Взехме я. Ела да я изнесем някъде другаде. Ето тук, където не е чужда територия, а наша. Да, цялата съм сняг. И аз така. Не цялата. Не знам какво сега ще правим. Ще капнем. Добре. Един час по-късно. Мамо, не ядох. И аз, миличка. Какво сега ще правим? Познайте, приятели, само да си сбърша телефон. Не знам. Ела малко по-натам. И виждам вълци. Вълците искате да ядат малко. Добре. Часа по-късно. Намерих в суша. Да, супер. Ето тук е добре. Може. Така, стопих. Да, наистина. Браво, миличка, намери пътя. Да. И тук няма никакви вълци. Толкова е вкусно това месо. Супер, че го ядем. Да, мамо. Миличка, чух една лоша новина. Не иска да ти го казвам, но сега ще ти го кажа. Какво? Чух, че в джунглата ще има нов тигър. Стахме! Спокойно, миличко, ще те пазя. Пък и ние сме много бързи и няма да ни настигнат. Сигурна ли си? Да, миличка, сигурна съм. Ей! Все пак ние сме най-бързите животни и да. Да, пък и не е сигурно в коя част на джунглата. Опс, майка, се хлъзгам. И аз така, от този лед, то нормално. Искаш ли малко да се поразходим? Добре. Остави го. Вече не ни трябва. 5 минути по-късно. Не, по-скоро 10 минути по-късно. Искам малко на снега.
Добре, миличка, отиваме малко на снега. Но само малко, понеже е студенко. Ето тук. Може малко да си поиграеш, понеже е плитък. Но само ето тук. Добре, мамо. Хайде, миличко. Ай, много е забавно. Да пробвам и аз тук. Да, готино е. Ама е много студено. Искам малко да поседа. Я? Нека е студено, мамо. Как го правиш? И аз не знам. Миличка. Ама само се клъзгам на този лед. Ами... Какво да направя? Фиу! Майка! Идва, миличка. Тебе потезаринва този снег. Аз малко ще спочина, ти си поиграй. Добре. Фиу. Ема малко отзад. Добре. Хайде, че... Искам да пробвам на леда. Обаче, внимавай, много е хлипка. Добре. Да. Да, отиваме. Ето така. Заобикаляме. Понеже да си дойдем на нашата територия, понеже е да. Искам тук да правя аз. Искам първо да правя. Яко. Супер. Я ще правя. Уникално е. Колко е дебел снега тук. Хайде, Мила. Мила, внимавай. Падна ли? Да. Сега ще те спася. Не, падна. Миличка. Видя ли, че много се хлъзва снега? Да, мама. Отиваме на нашата територия. Или не, по-скоро отиваме отзад. Понеже тук има много хора сега, приятели. И сега ще да обикаваме да не ни видят, понеже ще ми се смеят. Да. Къде отиваме? Ето тук, в зеленото природа, където няма и хора, понеже могат да ни убият. Добре, мамо. От кога не съм виждала тази зелена природа? Все пак е зима, да? Приятели, между другото, после ще си откъсна малко от тези. Много са готини. Мъхчета ли какво там? Ще си взема за филм. Да. Един час по-късно. Добре се наспах. Малко преди още спи. Аз ще се поразходя да видя дали тук има някаква храна. Няма никаква. Може. Да. И аз ще почина. Това беше серията, понеже няма да става много дълго, понеже ми е много студено цялата трепера, просто приятели, и за това да. Но после пак ще правя клип, понеже пак ще излизаме с мама, а сега сама излязох. Така че още важи обещанието с мама и вижте ми коленете, така се нацапаха. И да, за това ще го правя може би утре. Така, ако искате малко да се поразходам, да видите хубавата гледка. Много е яко. Особено като няма кучета, които пикаят на снега сега. Не, няма жълти птенца. И това е много готино. Вижте колко е бил просто. Аз ще... Не знам какво да кажа. Ще попадна. Вижте пейките. Докатушите са ми просто забират като приятели. Докатушите. Да, приятели. До после. Чао, приятели. Ако ви хареса, знаете какво да правите. И мори си. Сега съм се веднага скачам вкъщи. Да, чао.